Черният петък вече е известен като най-големият ден за пазаруване в годината. Безумие от отстъпки, дълги опашки и онлайн сделки. Но произходът му е много по-тъмен и по-изненадващ, отколкото повечето хора си мислят. Замисляли ли сте се защо се казва черен? Как магазините изобщо печелят, като всичко е на минус 70%? И защо черният петък вече трае цял месец? Първото регистрирано използване на израза черен петък няма нищо общо с пазаруването. То датира от 24 септември 1869 година, когато двама финансисти от Уол Стрит, Джей Гулд и Джеймс Фиск, се опитали да завладеят пазара на злато в САЩ. Тяхната схема довела до срив на цената на златото, което довело до срив на фондовия пазар, който съсипал много инвеститори. Вестниците го нарекли черен петък, заради финансовия хаос и отчаянието, което предизвикал. Няколко десетилетия след това, към 50-те и 60-те години в Филаделфия, полицейските служители там започнали да използват термина черен петък, за да опишат деня след Деня на благодарността, когато огромни тълпи от купувачи и посетители извън града наводнявали града преди футболния матч между армията и флота през този уикенд. Улиците били толкова препълнени, че полицията трябвало да работи на дълги изтощителни смени, за да контролира трафика и да предотвратява кражби от магазини. Затова полицаите започнали да го наричат черен петък. За тях това не било празник, а по-скоро кошмар. Търговците на дребно мразили негативната конотация обаче и дори се опитали да го преименуват на Великия петък. Но името останало и до края на 80-те години придобило напълно ново значение. Маркетолозите и собствениците на магазини решили да използват маркетинговите си умения и да обърнат черния петък в нещо положително. Те твърдели, че това е денят, в който магазините най-накрая отивали на черно, което означавало, че започнали да печелят след година, в която са били на червено. Но какво общо има черното с печалбата на пари от търговците? Всичко се връща към счетоводството и цветовете на мастилото. Преди компютрите, предприятията са водили финансовите си записи на ръка в счетоводни книги. Всеки запис, приходи, разходи, печалби, дългове е бил записван ръчно, като често се използвали различни цветове мастило, за да стане ясно дали числото е положително или отрицателно. Червено мастило е било използвано за отбелязване на загуби или дългове, пари, които са били дължими или изгубени. Черното мастило се използва за печалби или положителни баланси, пари, които са спечелени или придобити. Така че, когато в счетоводните книги на една компания показват черни числа, това означава, че правят пари. А ако числата са червени, са в беда, работили са на загуба. И с течение на времето този цветен код се е превърнал в метафора в ежедневния език. Бизнес, който е на червено, губи пари. Бизнес, който е на черно, е печеливш и финансово стабилен. Термините стават толкова често срещани, че до началото на 20 век вестниците и икономистите ги използват редовно, когато описват компании, пазари и дори лични финанси. Този умен маркетингов обрат проработил и превърнал деня в официалното начало на празничния пазарен сезон. И оттам нататък всичко е история. Разбира се, история пълна с колички, промоции и хора, които убеждават себе си, че харчат, за да спестят. И ето тук идва моментът, в който се появява така наречената женска математика. Онази специална финансова логика, която обяснява защо всъщност печелим, когато харчим. Например, беше намалено с 50%, значи спестих 50%. Или пък, щях да загубя пари, ако не го купя. Така че когато на черния петък някой каже изхарчих 500 лева, но спестих 300, всъщност е просто висш пилотаж по женска математика. И честно казано, и мъжете го правят. Просто не си го признават. Но как с толкова намаления търговците печелят? Това е една от най-неразбраните части от икономиката на черния петък. На пръв поглед изглежда лудост. Магазините намалят цените, понякога до 70-80% намаление. Така че как би могло това да им спечели пари? Истината е, че черният петък облагодетелства продавачите не само чрез директна печалба, но и чрез стратегия. Ето как става това. Търговците на дребно често използват това, което се нарича лидер на загуба. Продукт, продаван на загуба или много ниска печалба, за да привлекат клиенти.
Например, един телевизор може да струва 1800 лева, но да се продаде за 1500 лева на черния петък. Магазинът дори може да загуби малко, но след като клиентите са в магазина или онлайн, те обикновено купуват други неща, които не са толкова много намалени, като кабели, гаранции или аксесуари, от които магазинът прави големи маржове на печалба. Това е психология. Купувачите си мислят, че вече спестяват толкова много, че могат да си купят още няколко неща. Една от скритите златни мини е импулсивното купуване. Черният петък създава усещане за неотложност и недостиг, ограничение на личности само днес. Този емоционален прилив кара хората да купуват импулсивно, прескачайки рационалното взимане на решения. Дори малките артикули се добавят и тези малки покупки често имат огромни маржове на печалба. Търговците на дребно разчитат на този хаос. Много сделки за черния петък са и за по-стари модели или излишни наличности в складовете. Вместо да съхраняват или отписват тези артикули, магазините предпочитат да ги продадат евтино, за да освободят място за нови запаси, особено преди коледния сезон. Така че дори и да не печелят много от артикул, те спестяват пари за съхранение, логистика и амортизация. Онлайн търговците на дребно също използват специално черния петък за вкарване на нови клиенти в тяхната система, събиране на имейли, данни за сърфиране и поведение при купуване, както и насърчаване на бъдещи покупки чрез маркетинг. Дори и да загубят пари при една продажба, този клиент може да се върне още 5 пъти, в което се крие истинската печалба. И когато милиони хора пазаруват в един и същи ден, дори малки маржове могат да доведат до огромни печалби като цяло. Например, печалба от само 5 лева на артикул по 1 милион продадени артикули е равна на 5 милиона лева за един ден. Добавете всички допълнителни покупки с по-висок марж и ще стане масово. Така че, дори ако отделните сделки изглеждат екстремни, мащабът на продажбите го прави полезен. Така че, накратко, черния петък не означава, че всяка продажба печели пари на търговеца, но става въпрос за общата стратегия – привличане на огромен трафик, преместване на стари запаси, събиране на клиентски данни, увеличаване на приходите в края на годината и вкарване на мисли за покупки за Коледа на хората. Но ако хората направят коледните си покупки по време на черния петък, как тогава търговците очакват, че черният петък ще накара хората да мислят за покупки около Коледа? Това е един от онези икономически парадокси, които всъщност имат смисъл, след като погледнете как работи психологията на потребителите. На пръв поглед, ако хората похарчат много на черния петък, те би трябвало да са разорени и да приключат с пазаруването до Коледа. Но данните и маркетинговата стратегия показват обратното, като заключават, че всъщност черният петък активира сезона за пазаруване. Мислете за черния петък като за стартовия пистолет на празничния пазарен сезон. Това не е краят, това е началото на нагласата за харчене. Преди черния петък хората са предпазливи. Все още не е декември, може би трябва да спестя. След черния петък те превключват вътрешния ключ. Добре, вече е време за празници, сега трябва да купувам подаръци. Това превръща пазаруването от незадължителна дейност в сезонен ритуал. Нещо, което се очаква да направите. Търговците на дребно разчитат на тази умствена промяна. След като хората започнат да купуват, е по-вероятно да продължат да харчат. Финия психологически ефект е, че повечето хора се казват: вече похарчих 400 лева. Какво са още 50? Това се нарича заблуда за невъзстановимите разходи и е мощна. След като потребителите влязат в ритъм на пазаруване, това създава инерция, която продължава до Коледа. Така че, дори и да си мислят, че са приключили, гледката на още ваканционни оферти отново активизира този импулс. Да не говорим, че съвременната търговия на дребно процъфтява с разсрочените плащания и кредити. Надписи като "Купете сега, платете по-късно", 0% лихва за ваканционно финансиране и точки за кредитна карта или кешбек мамят купувачите. Това означава, че потребителите не усещат пълния удар през ноември, докато действително видят сметката през януари. Коледният сезон отдавна е приключил и търговците на дребно вече са направили своите печалби. И всъщност, въпреки това, което казват хората, повечето потребители не завършват своите коледни списъци на черния петък. Те пазаруват някои подаръци, по-големите може би, но забравят по-малките, за колеги, далечни роднини и така нататък.
А може и да видят нови идеи в декемврийските реклами и все още да жадуват за празничната атмосфера на коледното пазаруване. Търговците на дребно ги примамват обратно с оферти в последната минута, разпродажби на чорапи и съобщения като последна възможност за доставка преди Коледа. Все пак празничните разходи са емоционални, а не рационални. Разходите по черния петък са свързани с вълнение и статус. Коледните разходи са свързани с емоции и вина. Разсъждението по черния петък е, че човек е получил страхотна сделка, докато по Коледа е, че иска да покаже любов, дори ако вече е похарчил твърде много. Така че, дори ако хората са прекалили с разходите през ноември, те често ще се разтягат повече през декември поради емоционално задължение. И това нарочно е проектирано по този начин от търговците на дребно. Те не искат черния петък да замени коледните разходи. Затова и черния петък не се рекламира като един ден за купуване на всичко. Стратегията е с афиши като започнете рано, преодолейте бързината, спестете сега, пазарувайте умно. Това е психологическа фония, която започва с черния петък и минава през киберпонеделник, зелен понеделник, разпродажби за бъдни вечер и така нататък. Като всяка фаза предизвиква нова вълна от разходи. И така черният петък работи, защото активира мисленето за пазаруване, създава импулс чрез ранно харчене, разпределя разходите с кредит и оставя емоционални празнини за повече подаръци по-късно, като води до внимателно планирана маркетингова фония за харчения. Освен черният петък, един от споменатите вече в тази маркетингова фония е киберпонеделник. Той е сравнително нов, като всъщност е започнал като маркетингово изобретение, а не естествена традиция за пазаруване. През 2005 година терминът киберпонеделник е измислен от Националната федерация на дребно, по-специално от Елън Дейвис, маркетинг изпълнителен директор там. Тя забелязва нещо странно. Търговците на дребно съобщават за огромен скок на онлайн продажбите в понеделник след Деня на благодарността. Но защо понеделник? Защото тогава, през 2005 година, повечето хора все още са имали бавен интернет у дома. И когато се връщат на работа в понеделник, те най-накрая имат достъп до високоскоростен такъв и пазаруват онлайн от служебните си компютри. Така че основно хората отивали на работа, отваряли своите браузъри и трайно започвали коледно пазаруване онлайн. За разлика от черния петък, който се развива естествено в продължение на десетилетия на разпродажби след Деня на благодарността, киберпонеделникът е създаден термин, измислен за насърчаване на електронната търговия, която все още е била малка по онова време. През 2005 година онлайн продажбите са били по-малко от 3% от общите продажби на дребно в САЩ. NRF смятал, че ако дадат на онлайн пазаруването собствен празник, хората може да го приемат сериозно. И това проработило и то грандиозно. Само за няколко години Cyber Monday се превърнал в най-големия ден за онлайн пазаруване в годината. До 2010 година Amazon, Walmart и Best Buy изграждали цели маркетингови кампании около него. Сега Cyber Monday често изпреварва черния петък по общи разходи, особено за техника, джаджи и домашна електроника. През 2023 година потребителите в САЩ са похарчили над 12 милиарда долара онлайн за един ден. Киберпонеделник, освен това, се вписва идеално в празничния календар за пазаруване. След черния петък и е идеален ден за пазаруване онлайн за технологии, подаръци и всякакви други джаджи, които са се пропуснали в черния петък. Следва дарителския вторник, когато се правят благотворителски дарения, и след това е зеления понеделник, което се счита за последния ден на големи продажби преди Коледа. Търговците на дребно и потребителите печелят. Cyber може да звучи смешно сега, но когато е измислено е звучало футуристично и вълнуващо. Това сигнализира, че пазаруването официално е навлязло в дигиталната ера. Затова и името е останало. Отчасти, защото е звучало модерно, и отчасти, защото медиите са го харесали. Днес обаче с смартфоните и приложенията няма реално разделение между черния петък и киберпонеделника. Търговците на дребно провеждат седмица на черния петък, киберседмица или дори кибермесец. Но първоначално идеята е бил специален ден за онлайн пазаруване и е била едно от най-успешните маркетингови изобретения в историята на търговията на дребно. Споменахме зелен понеделник.
но в България този термин е малко известен, като това е предимно американски феномен, но все пак е изненадващо влиятелен в кръговете на търговията на дребно и електронната търговия. Зеления понеделник се пада на втория понеделник на декември, обикновено около 10 декември. По същество това е последният голям ден за онлайн пазаруване, когато търговците на дребно все още могат да гарантират доставка преди Коледа, без да плащат за експресна доставка. Това го прави един от последните тласъци за хора, които са отлагали купуването на подаръци. Терминът зелен понеделник всъщност е измислен от eBay през 2007 година. Те забелязали, че този конкретен понеделник постоянно е бил един от дните с най-високи приходи от продажби в годината. И зелено се отнася както за печалба и символа на долара, така и за празничния или коледен сезон. Така че това е било хитро двойно значение. И скоро други онлайн търговци на дребно го копирали. Преди Amazon Prime и доставката на следващия ден, това е било много важно. След зеления понеделник, хората са рискували пратката им да пристигне след Коледа. И дори сега все още се използва това като психологически тласък, за да накара хората да купуват преди да изтекат крайните срокове за доставка. Този ден основно е разпространен в Съединените щати, въпреки че някои големи онлайн платформи като eBay, Walmart, Best Buy и Amazon го споменават своите глобални кампании, но не се е разпространил в Европа или Азия под същото име, защото коледните графици за доставка и традициите за пазаруване се различават. Често обаче може да видите подобни кампании под други имена, като седмица за пазаруване в последния момент, разпродажба с последна възможност за доставка преди Коледа, поръчайте сега за Коледа. Но въпреки че кампаниите са под различно име, идеята е същата. Друг известен ден за намаления около черния петък през ноември е Singles Day. Той е по-нов от черния петък, но дори по-голям в обема на продажбите. Денят на необвързаните е на 11 ноември, като започва като безгрижен празник, създаден в опозиция на Свети Валентин. Ден за необвързаните хора, за да празнуват себе си, а не романтичните връзки. Датата 11 ноември е избрана, защото четирите единици изглеждат като голи пръчки, китайски жаргонен израз за самотни хора. Произходът се проследява от университета в Нанкин, Китай, през 1993 година, когато група студенти решават да превърнат тъгата от необвързаността в празник. Той се разпространил бързо сред младите хора, особено студентите, и се превърнал в забавен ден за закупуване на малки подаръци за себе си. Така че първоначално това не било комерциално, а по-скоро културно. През 2009 година обаче китайският гигант за електронна търговия Alibaba или Амазона на Китай реши да превърне Деня на необвързаните в фестивал за онлайн пазаруване. Те направиха кампании с лозунги като "Ако сте необвързани, поглезете се". Alibaba предложи огромни отстъпки, бързи разпродажби за ограничено време, предавания на живо на знаменитости и събития за обратно броене, превръщайки 11 ноември в глобален шопинг феномен. До 2020 година техните продажби в Деня на необвързаните достигнаха над 74 милиарда долара за 24 часа. Това е повече от черния петък и киберпонеделника взети заедно. Макар и първоначално чисто китайски празник, световните търговци на дребно видяха колко масов е той и се включиха. AliExpress или международния клон на Alibaba пренесе 11 ноември в Европа и САЩ. Други компании като Amazon, Lazada, Shopee и дори Asus започнаха да провеждат свои собствени продажби от 11 ноември. Сега това е основно международно събитие за онлайн пазаруване, особено силно в Азия и Източна Европа. Но как тази стратегия работи? Денят на необвързаните идеално се докосва до съвременната потребителска психология, като кара пазаруването да се чувства лично, залагайки на идеята, че хората заслужават да поглезят себе си. Освен това, се случва преди западните разпродажби като черен петък,
така че празничният сезон започва рано. Нещо повече, Singles Day има ясна идентичност и забавен тон, за разлика от корпоративно звучащия Cyber Monday. Едновремешния Black Friday обаче няма почти нищо общо с изживяването на разпродажбите по време на Black Friday в наши дни. Кадрите на хора, опънали палатки и спящи пред магазините от предния ден, чакайки да отворят, и тълпите нахлуващи търговските центрове като лавини, мачкайки всичко и всички наоколо, които сме виждали в новини, филми и ТВ шоута, не се виждат в наши дни. Черният петък вече не изглежда като черен петък. Причините за това са няколко. Първоначално черният петък беше един ден, понеделникът след деня на благодарността, когато хората буквално се редяха на опашка при зори и щурмуваха магазините за ограничени сделки в магазина. Но търговците на дребно осъзнаха две неща. Рекламата проработи, но логистиката беше хаос. И хората мразеха тълпите, но харесваха отстъпките. И така, за да запазят продажбите и да намалят стреса, както и в някои случаи жертвите, магазините разшириха събитието. Първо стана уикенд, от петъка до киберпонеделника. След това стана една седмица. Седмицата на черния петък и продължи в седмицата на киберпонеделник. Сега обаче е цял ноември, черен ноември. Търговците на дребно го разтягат, за да накарат купувачите да харчат по-дълго и не наведнъж. Онлайн пазаруването също промени всичко. Причината да не виждате вече тълпи и блъсканица е, че повечето хора вече пазаруват онлайн. През 2023 година около 80% от покупките на черния петък са направени дигитално, а не в магазините. Хората могат незабавно да сравнят цените и не е необходимо да лагеруват навън за телевизори. Самите търговци на дребно вече налагат онлайн ексклузивни продукти, по-лесна логистика, по-малък риск и по-глобален обхват. По същество, черният петък вече се премести във вашия смартфон. Но нека не се лъжим. Черният петък не е станал по-лесен. Той просто се смени арената. Днес битката не е в мола. Днес битката е в интернет. Полунощ, точно когато офертите се отключат, милиони хора щракват върху едно и също нещо – купи. И тогава започва страницата зарежда и после умира. Или кошницата се оказва празна. Или продуктът, който се държал 20 минути, мистериозно изчезва. А плащането ти дава грешка, но парите все пак временно изчезват. Това е дигиталният еквивалент на блъсканицата пред вратата на магазина, само че без натъртвания, но със значително по-високо кръвно. И докато сайтовете димят, други хора преживяват собствен черен петък. Агентите от поддръжката. Телефонът на Customer Support не спира да звъни, нито пък чатът. С съобщения като продуктът ми изчезна от количката, платих 3 пъти, но нямам потвърждение, обърках адреса си, телевизорът уж беше на минус 70%, а сега е на минус 40%, защо? Или въпрос ще пристигне ли до Коледа? За служителите на Customer Service това не е петък, това е контролирано бедствие. И когато онлайн хаосът приключи, започва куриерският. Пратките се трупат, складовите се пълнят, тировете се разминават на сантиметри. Пиковите седмици обемът на пратките понякога се удвоява или утроява. И ако някога се чудил защо куриерът е звучи уморен, ето това е причината. Може би се мислите, че поне стресът за клиентите е намалял. Но дали е така, когато купуват онлайн по време на черния петък? Когато промоциите се сменят на час, изведнъж се появяват тайни намаления, после нови последни намаления, после последни намаления и всички се надпреварват да поръчат преди Коледа. Така че да, вече не виждаме тълпите в моловете, но черният петък продължава да бъде същият хаос, само че мигрира в интернет, където сайтовете забиват, поддръжката плаче, куриерите не могат да смогнат, а клиентите се превръщат в професионални ловци на сделки повишено кръвно. Но ако черният петък е цял месец и отделно има черен петък, цените наистина ли са по-ниски през деня точно на черния петък? Не съвсем. И това е хитрият маркетингов трик. Анализите на търговията на дребно показват, че средната отстъпка по време на месеца черен петък и в самия ден е почти еднаква. Около 20-30% в зависимост от категорията. Само няколко артикула, като ограничена електроника, например, са значително по-евтини в точния ден. Търговците на дребно разпределят сделките през седмици, за да хванат ранни купувачи, да поддържат постоянен трафик и да избягват претоварването на техните складове.
Така че забързаността да купиш на черния петък се превърна в маркетингова илюзия, дълготраен символ на нещо, което сега е напълно дигитално. Остава въпроса, в такъв случай продължава ли да е толкова печеливш? И всъщност да, и в някои отношения дори по-изгодно. Един месец продажби означава месец данни. Магазините могат да проследяват поведението на купувачите и да коригират цените на живо. Те спестяват пари от персонал и логистика в сравнение с физически тълпи. И онлайн пазаруването означава по-малко връщания и повече импулсивни покупки, защото е по-лесно да щракнете върху добавяне в количката, отколкото да се промъкнете през тълпата. Така че докато визуалната драма на черния петък е изчезнала, печалбите са стабилни, дори по-високи като цяло. Черният петък беше свързан с недостига и адреналина, лудост за ограничено време. Сега става дума за удобство и комфорт, оферти от вашия диван. Търговците на дребно знаят, че твърде много реклама сега се чувства фалшива, така че разчитат повече на насочени реклами, като тази сделка е само за вас. Имейл кампании и отстъпки, управлявани от AI, които се адаптират към вашето сърфиране. Това е по-малко емоционален хаос и повече тиха психологическа манипулация. И така, това беше нашето пътешествие през хаоса, историята и митовете на Black Friday. Черният петък, денят, в който търговците влизат на черно, а ние в минус. От борсов срив през 1869 до 70% намаление на прахосмокачки през 2025 пътят е дълъг. И ако някога този ден е бил символ на алчността на богатите, днес е просто колективна традиция, в която всички се надпреварваме да спестим, като харчим. Днес черният петък вече не е просто ден. То е цял месец от оферти, банери и онлайн ексклузиви. Маркетингът победи логиката. Намалението победи разума, а интернет направи така, че да не трябва дори да ставаме от дивана, за да се включим в хаоса. Днес вече няма блъсканици в магазините, всички се блъскат онлайн. Куриерите страдат, сайтовете пушат, а ние вкъщи се чудим дали наистина ни трябваше четвърти тостер. Но хей, нали беше на минус 70%? Женска математика, как да я устоиш? Black Friday може да е лудница, но е и забавление. Само помнете, пазарувайте умно, сравнявайте цени и не вярвайте на твърде големите намаления. Благодарим ви, че гледахте. Ако ви хареса видеото, харесайте, абонирайте се и споделете с приятел, който всяка година казва: този път няма да купувам нищо. И после пристига с 3 кашона. До скоро! И късмет на вас и вашия портфел в сезона на намаленията.